Здравейте, аз съм Кърли и интервюирам котенцата от Котешката гимназия от най-новия скорошен филм, който още не е излязъл в YouTube, който е Мелодии 10 ще качва, който ще се казва Котешка народна и е много смешен и забавен, но да не ви разправям много така, за да не ви губи интереса. И нека интервюирам първо Нала. За жалост. Дано да оцелия сред интервюто. Здравей, Нала! Здравей, Кърли! И там както ти е, името не ми пука. Добре, така. Разкажи ми за себе си. Аз съм чудесна, аз съм Нала, аз съм дъщеря на президента, аз съм на 10 години и нямам братя и сестри. Че за какво съм? Те само ще ми се пречкат на пътя. Божичко. И да кажа, че само тези домашни любимци като теб, ти си едно псе, не ми пука за тях. Не те срам, Женка. Да се тая, защото аз съм си Нала и съм най-перфектната на този свят. Стига, Нала. Всички знаем, че си измисляш. Лаквай, куче такова! Добре. Разкажи ми по-подробно. Училище, живот, родители. Добре, нахалник. Добре, значи, аз уча в училището от Котешката гимназия, но не в онова долното и мръсното дете, не в фръцли учат. Аз уча в най-перфектното, което се казва чистото котенце номер 5. Боже, много си префърцунена. Не се надувай така, куче, защото баща ми е президента, а майка ми президентката. И те могат да спрат това предаване само с един замах. Да, и ако го спрат, ти няма да си известна. Този път успя, на следващия път няма. Добре. И? Аз обожавам жълтият цвят. Много е хубав. И обожавам да водя Сашко по магазините и да му избирам хубавите дрежки. Ти да не би да си му майка. Не те срам. Татко, ако ядеш това, или пък там някой си, не ми дреме за този Кърли. Много е годен. Ще спра веднага предаването. Божичко, ти си отвратителен, Кърли. И с това завършихме.